Трети път питам в 7, аз съм ето в това. И преди да започнем втори епизод на моя къстъм мап от оцеляване. Съжалявам за това. Искам да я питам дали нещо подобно сте виждали като ето това. Толкова нависоко дънджън. Ето 67-ми. Спаунър на зомбита. Тук не съм бутал често или нещо. Тая дупка аз я направих тук да се поровя малко. Значи всичко беше ето тук покрито със сен, само ето това се виждаше. От там до тук. Само се виждаше, аз копнах надолу и видях ето това. Чудно. Така. И ако сте виждали толкова насоко, аз само питам, пишете в коментара. Не е нещо много важно, само ако искате. И нека започваме с оцеляването. Така, ето ни тук. И тук чакахме още да... Това. Да порасне Охо, че ще падна. Единичката порасне. Имаме 63 кобълстоун. Ела. Така. Чао. Само си протоменяй там са. То снова ми трябва. Опа. Онзи и там много ми трябва. Не па. Трябва по някакъв начин да му направя път да дойде. Но по какъв начин? Съжалявам много, че използвам чит. Просто не исках така да ставам. Супер. Пак, много се извинявам за чита, просто... Добре, супер. Добре. Надявам се скоро да порасне и да е тук. Опа! Това не трябваше да става, знам как да го оправя. Ще спра клипа като се върна. Само секунда. Така, здравейте отново. Току-що се убих скелета, оправих се. Ако си мислите, че съм читнал, не. Ще го покажа в следващия клип, как се респауним в хардкор. И сериозно ви говоря, не съм читвал. Как така ще ви покажа. Да, и сега пак да започваме. Омага. Той синьото какво е? Омага. Аз не помня аз какво съм.
Ти се трябваше да го взимам ти. Опа! Нищо. Така. Сега мисля да отида до омага, що ти става. Ще сменя дефолт текстчер пак. Съжалявам, ако така виждате, просто тук съм сейфа уралда от преди. И сега гличнало. Значи там какво има? Надявам се тази дня скоро да прасне. Супер. Леле, ако нещо нямам. Тъй сега ще направим. И сега... Опа! Тук. То скрипър ми обърка леко работата. Но нищо. Всъщност не е объркал. Че сега... Нищо. Кучу. Какво става? Много малко разрушение. Оп. Замага! Аз ти какво ли съм засъдил, бе? Омага! Така. Сега вече мисля, че мога да се обира ерана спокойно.
И след 2-3 минути ще се преклипа. Вероятно. Я. Диня. Супер. Само лекичко трябва да се го удължи. Ето и лекичко. Даже тук мисля да си направя и аз не знам какво. Сигурно тук да си направя къщичката, мисля, да. Мисля, още малко да я спадна. Няма да е много голяма. Даже тя изобщо няма да е голяма. О, забравих да щупя това. Юху! Порасна толкова бързо, нищо. Сега мисля тук да обера останалия коблстоун. Коблестоне. Но този път да се направя една ето такава кюрка. Да спъхна ето това тук, това. Омага, нещо чува. Пак ли бе? Гледайте колко е бързо. Сега сигурно веднага пак ще порасне. Бе, не знам това как става наистина, но просто... Може да кажете, той този не разбира такова, но честно казвам, до сега никой не ми се е случвало толкова бързо. Толкова бързо да се генеритва диня. Ще я кажа гиня. И ето виждате, че може да се оцелява тук. Макар и да умрете. Най-добре е още от началото винаги да се слага динята. Да потрепите малко скелети. Добре, мисля, че това ще ми е достатъчно, но само мисля. И това означава, че няма ми достатъчно. Да, изобщо няма да е достатъчно. Начайте сега това го заглали тук и тук. Кемпър. Аре бе! Между другото, тук трябва да ги взимай тя. Той има и островчета от Диня, но просто. Просто не ми се ходи там.
Да, и не знам дали съм казал, хубаво е да не спринтвате много в моя мап, защото така по-бързо гладнявате. А пък динята ни порасва много бързо. Много това е тиква. Надявам се, че сега ще ми стигнат. Само е така. Да, горе-долу. И така ще го направя тук. И после всички неща ще преместя. И вероятно в следващия епизод ще ги преместя. Това беше глупо. По-точно имах пред. В следващия епизод не ще ги преместя. И тук мисля да се направя нещо като ферма. Да ми е фермата, не? Да, толкова ми е достатъчно наистина. Опа, колко дърва имам. Ще ми трябва така, че ще оградя така. За сега само това. И сега Горбенче е тук. Да, и сега само една врата да се направи. Да, ето. Сега обаче трябва да стана още малко. Да, супер. Аз мисля, че имаме саплинг. Тук все ще падне един саплинг. Съжалявам, ако през цялото време не сте ме чували. Просто съм свикнал с тъй висок звук да играя. Силно да се чувам. Да. И сега... О, ти много глупо е. Выйдите! Падна ли? Да не е паднало? Да. Не. Да, е така е по-добре. И тук следващия епизод ще направим печка. И надявам се епизода да ви хареса. Аз бях Метафотова и чао!